Стълба с височина до 30 метра стана най-интересната атракция по време на демонстрациите на противопожарна техника. На площад Батенберг в Русе днес през целия ден малки и големи можеха да се качат в пожарна кола, да насочат маркуча с вода или да се извисят на чадравана с помощта на стълба. Всяка година организираме на първи учебен ден демонстрация с противопожарна техника. Също така и на 1 юни. Това са двата най-съкровени дни за децата. 1 юни и 1 учебен ден. И смятаме да им доставим удоволствие с тази демонстрация. Най-важното за едно дете е да му привлечем вниманието. А оттам нататък грабнеш ли му вниманието, то почва с въпросите и оттам нататък гледаме да създадем интерес в него. Всяка година стремежът на русенските пожарникари е да показват различна техника, с която да запознават публиката. Тази година това е стълбата. Миналата година беше с една бутална ръчна помпа от преди век. Сега на демонстрацията може да видите вляво от нас. Има съвременна стълба, която е в обхват 30 метра, разполага с кош, който е 2 метра плюс в обхват. На първо място ние гледаме безопасността, както при стълбата гледаме височината да е нормална за децата. Не позволяваме повече от 3-4 метра стълбата да се качва. Така и тук гледаме с най-малкия вид маркуч струйник да боравят, с който да не им тежи, естествено и да не се самонаранят. Заедно с забавната страна на демонстрациите, служителите на русенската пожарна разказват и за опасностите, които могат да възникнат при игра с огъня или електрическите уреди.